Пазаруваш онлайн. Има един важен момент, който можеш да пропуснеш, но законът го казва ясно. Поръчал си нещо онлайн, дреха, техника, подарък и решаваш, че не ти трябва. Имаш ли право да го върнеш? Да, но само ако знаеш как точно работи законът. При онлайн покупки имаш 14 дни право да върнеш стоката без дефект и без обяснение. Това е отказ от договор от разстояние, но има много голямо, но ако стоката има дефект и предявиш рекламация, вече ползваш едно правно основание. В този случай търговецът има право първо да я ремонтира или замени, ако потребителят се съгласи с това. Не може след това да кажеш: предпочитам да се откажа от договора. Законът не позволява да промениш правните основания. Подобни действия представляват злоупотреба с право и като такова противоречи на закона. Много потребители го правят и често подават жалби до КЗП, но всъщност няма нарушение. Познаването на правата ни не значи да ги използваме срещу търговеца, значи да ги използваме правилно. Ако си потребител и искаш да върнеш стока, но не си сигурен по кой ред, свържи се с нас. Ще ти дадем ясно, честно и навременно правно мнение. Ние сме адвокатско дружество Иванчови партньори и ако това видео ти е харесало, моля да ни последваш.